искал да му викат Little Uzi. Обаче познава ли като Little Snoozy? Пак ли си пиян, бе, Little Boozy? Excuse me, this one is a doozy. Виртуалните ти шамари са от меката ти китка. Между зъбите ти има отчесан скелитка. Искаш да влезеш в битка? Главата ти ще направим напитка. Кой си бил заробил, бе, грознико? Ще ми се молиш като на Господ, бе, зичнико. Шадо мое, грешнико, прощавам на теб и на майка ти, че те е създала. Жената достатъчно ти е сърнала, войняната му пара. Какво е това? Аниме for humanity? Ти си анимационен? Ти отдавна си от живота заробен. Какъв React Developer? Твоите въшки са ти основните управени бъгове. На главата ти плешивите кръгове. Със сандвичи няма да платиш висящите си дългове. Аз съм педерас. Голям прас. Какъв си TV оператор си бил, бе? Бедняк. Ти даже диса си сричаш, бе, загубеняк. Смешен хлапак, глупак. Сипам ти с големия черпак. Аз съм педерас. Голям прас. Работи си във фабриката слейв. Да не си посмял да изпълзиш пак от мрачния си кейв. Момченце, няма за теб никакъв сейв. Занапред те чака единствено самотен грейв. От Дашката с любов.